Фотоизложба «Седем континента» на прочутия пътешественик Росен Андрей Охеда бе представена днес в галерия Форум. Фотографиите разказват интересни истории за едни от най-красивите места, които е посетил хасковлията. Росен Андрей Охеда определено може да се нарече гражданин на света. 152 са държавите, които е посетил през последните 18 години. Днес той представи първата си изложба от фотографии, които е заснел по време на пътуванията. Над 30 000 са снимките, направени в различните точки на света. В изложбата обаче попадат 250 от тях. Един от най-интересните моменти беше пресичането на Дериен гап между Колумбия и Панама. Това е джунгли, които гъмжат от отровни животни, наркотрафиканти, парамилитари и колумбийски групировки. И там по принцип няма магистрала за да се мине от Южна Америка към Северна Америка и трябваше да се прекосява пеша. Най-дългото пътешествие на Росен е продължило 7 месеца. То е било през територията на Океания. Любимият континент на пътешественика е Африка. Охеда го е посещавал 4 пъти, но въпреки това смята в най-скоро време отново да акостира именно там. Имам си любим континент, това за мен е Африка. Не само заради хората, а просто животните, природата и историята на този континент най-много ме вълнува и хората са най-искрени там, поне аз така ги чувствам. Иначе всеки друг континент ми е любим, но след Африка. Изложбата от снимки ще остане в галерия Форум до 1 юни. Повече информация, както и интересни истории от пътешествията на Росен Охеда могат да се видят в предаването на ETV по пътя. Samba.